Общо взето, първо ще ви помоля само да дръпнем софтуера, който ще използваме, всеки сам. Пускам линкче. Аз междувременно ще си го да инсталирам моя. Добре, ми тогава да започваме. На това линкче, което ви пратих, само цъкате да продължите, докато се отвори сайтът. И после първото възможно линкче, което се свършва на .zip, го цъкате и сваляте. Някой, който да не е свалил досега този архив? Или я продължавам напред? Добре, Ами, аз го свалих, обаче е някакъв PKG файл и няма с какво го отворя сега. лесно. И спрямо инструкциите, както са си по сайта, пише, че веднъж като го свалите, преименувайте екстеншъна от .pkg към .exe. Супер. И това и ще направим. Дясно копче, rename и сменяме на exe. Enter. И два пъти кликаме и трябва да тръгне до тук. Всеки разбра, нали? Само сменяме към .exe. После next и next и нищо не променяме. Да си остане така enhanced. Тоест абсолютно никакви промени и next и next. Ако искате си креатвайте desktop иконка, ако не. И install. Да, сега ще му кажа и да рънне директно. Единствено next цъкате. Не е лошо да потвърдите, ако някой не му тръгва програмата до сега вече. Да го погледнем как стоят нещата при него. Добре. Аз даже ще си отворя и лаба да си спазваме стъпките. Вие ако искате само от моето файлче, гледайте. Да ви е по-лесно. Почва се с описание на симулатора, симулатор на CPU-то. Как се създава програмата, че от това тапче Program и после пишем едни неща. Инструкциите се добавят от това тапче и това ще правим. В този синия голям прозорец ще има списък на всичките инструкции от тук насетне. Списък на програмите, всички тези неща ще ги разгледаме, но общо взето в началото само ги показват. Специални процесорни регистри са тук отгоре.
Ам, Текът е малкото прозорче, тук има общи регистри. А, Като специалните регистри, нали, тях си гледаме, имаме Program Counter, Instruction Counter, статус регистъра и всякакви подобни. След малко ще ходим ту нагоре, ту надолу във файла да гледаме стъпка по стъпка как се случват специалните регистри и така нататък. Инструкциите са ви най-отдолу добавени. Имате за смяна на стойности, push и pop в стека, аритметичните за добавяне, за минус, умножение, деление, за преходи, всякакви подобни и направо ще почнем там насетне да гледаме инструкция по инструкция, като накрая резултата ще бъде само да ви покажа горе-долу какво ще трябва да изглежда накрая на упражнението. Аз, например, наскоро си го направих. Общо на общо за целия ден ще напишем тези няколко редове и ще цъкнете Save и такова файлче ще предадете. Дето файлчето изглежда такова нещо. Така, къде почваше? Тоест, днеска целта на упражнението е да изпълним Пето Римско от файла и така. Да, с всичките мои тук малки инструкции. Напишете това, вижте какво ще стане. Направете онова, вижте какво ще стане. Сейваме файла с всичките инструкции, де сме направили и някога ще го качите в Moodle, когато тази секция стане активна. А в Moodle всъщност съм се сетила, вашия, нали, в момента е празен, но след време, понеже аз имам от миналата година, не от миналата, но наскоро, когато беше при мен този предмет, да ви покажа как изглежда, как ще ви изглежда някога Moodle. Ще имате много лекции, даже нещо ги броих, че са към 25 броя, така че при Бориско винаги си учете хубаво. Но в един момент упражнение едно и протокол едно. Протокол реално няма. Опа. Е, то всъщност не знам точно къде ще ги качват, защото и при мен е активна такава секция от някога, но харесвате си файлчето и го слагате, когато стане активно. Да, най-малкото да спомена, тези упражнения, които ги правим, те са ви за заверка. Отделно си имате 2 теста, като Боруско обича да ви дава по 2 шанса и половина на тест или общо взето, тест 1 първи път, когато си е на време, може би и втори път следващата седмица, например, седмица по-късно след първия вариант. И накрая на семестъра със сигурност ще ви даде възможност или поведнъж всеки от двата, или един слот, пък вие ще си харесате кой от двата теста, но възможности дава, стига да сте си прочели хубаво нещата, защото при нея трудно се изкарват хубави оценки на тестове. Отделно си имате презентациите, които ще ги правят на семинарни упражнения, ако друг ще ви ги води. Казаха, че си намерили човек, още не знам кой точно. Добре. М, И така, скалата може да я попроменила напоследък, не съм сигурна.
И така. Докато ваши в момента си е празен курс. Така, упражнението. Ам, Добре, най-напред трябва. това упражнение, което днес правим, къде ще трябва да го качваме някъде или просто седи на нашите компютъри, докато нещо не се появи? За сега сейфвате на компютрите, пък после качвате. Окей. А, в тази Word Program е тук най-долу вляво, т.е. не е Instruction Program. Първо виждате име на програмата. Не е лошо да е вашия факултетен номер, долна черта 01, например. Тоест факултетен долна черта 01. И базов адрес нека бъде 100 спрямо лабораторното упражнение. 100 е тук още по-надолу. И натискаме бутона Add. Чакаме ли някой? В момента, в който цъкна копчето Add, се показва в списъка с програми, ето по средата жълто. Също така ни казва, че като цъкнем Save, ще се запамети програмата. И утвърдително. Аз в папка Desktop я сложих да се намира програмата. Ето ми е тук. Също така ни казва, че чрез бутона Load пък мога да си я връщам обратно в системата, както преди малко набързо показах как ми изглежда упражнението. Сега и да го направя това действие, то няма да има кой знае каква разлика, понеже е абсолютно същата програма. Но общо взето името го написахме. Факултет номер долна черта 01, базов адрес 100, както ни се казва. Цъкнахме Add, за да се пусне програмата в този списък. С сейф. Сейфваме от време на време, не е лошо вие да си цъкате сейф, за да сте сигурни, че няма да загубите промените, докато slow зареждаме всякакви програми. И сега почваме да въвеждаме инструкции, за да попълваме това синьото поле. Instruction, Add New и ни показва всякакви възможности, като има аритметичните, дето казвах, събиране, изваждане, умножаване на стойности, има за Data Transfer, да сменим стойност на друго място, логичните, Enter, всякакви, все тук ще бъдат. И след малко ще си ги издирваме. Така, да ни казва лабораторното. В инструкции цъкнете Add New, го цъкнахме. Казва се прозореца и оттам избираме процесорна инструкция и евентуално я настройваме с параметрите, които искаме. За целта приложение 1, дето ще бъде най-отдолу. И вече сме готови да започваме. И не е лошо само аз да си го изкарам още веднъж това, че Какво цъкна след там, като избирахме инструкцията? инструкциите нали са на този етап. Да, това до тук добре. Add new, до тук добре. В регистър 00. И като си
донеса приложение 1. По-скоро мен ме гледайте за момент, пък след малко ще ги въведем нещата. И най-долу на нашето файлче имаше списък с нещата. И искаме първата инструкция move 5. Казва ни, че инструкция move премества данни в регистър и, например, move 2 в първи регистър премества числото 2 в регистър 01, както ние и по стъпките премести числото, да, в регистър 00. Значи инструкцията трябва да ни се казва move. И сега отивам да си я намеря тази инструкция в нашата програма. В Instruction Table, Add New. Move тук не ми се показва, значи сега ще си я намеря. Може би е в това тапче Data Transfer, най-отгоре. И Move. Всеки ли си намери инструкцията Move? Да. Така. Питаха ни за числото 5 в регистър 0, така че на value му давам 5 и казвам, че регистъра искам да е в падащото меню R00. Регистър 00. Сега New Instruction копчето и трябва да ми се покаже в списъка с инструкции. Да Следващата стъпка 2. Изпълнете горната инструкция, като кликнете два пъти върху нея и вижте какво се случва в процесора с процесорни инструкции. Като цъкайки два пъти ще я изпълня. Цъкам два пъти и утвърдително числото 5 идва в регистър 00, както се казва. И с другите неща. Тук се заредила инструкцията с memory адрес регистър 100. И така, продължаваме надолу. Създайте инструкция, която мести 8 в регистър 1. В тапчето Instruction, Add New, Move. Какво да пиша? На трета 8 стъпка. Да. в value и отдолу в регистър си изберем толкова, което трябваше. Кой? Забравих. То пише вдясно. Сега ще видим. 01. New Instruction и се показва. Следваща стъпка. Изпълнете я два пъти, като кликнете. Цъкам. Регистър 1 вече е с 8. Вижте стойностите записани в регистър 0 и 1. Регистър 0 е с 5, понеже тук инструкцията ни беше числото 5 да иде в регистър 0. Регистър 1 е с 8, понеже отдолу инструкцията такава ни беше. Създайте инструкция, която събира съдържанието на тези предишните два регистъра. Да. И сега си намерим коя инструкция спрямо приложение 1 се казва add. Без да искам се намерих. Add събира число с регистър. Също така събира регистър с регистър. Ако е с хаштаг, то е числова стойност. Ако е с ръта, то са регистри. Тяхното съдържание. Събира съдържание на регистър този. Инструкцията add. Отиваме да си я намерим. Instruction, add the new. И то даже преди малко ни казваше, че се намира. Аритметични. Да. Благодаря. Аритметик. Add съдържанието на този с този регистър. R00 с R01. Имате ли време да преписвате от мен или ако трябва по-бавно? Ами аз успявам. Да, всичко е точно, да. Ще казвате ако нещо. Опа.
Следваща стъпка изпълнете я, като цъкна 2 пъти, значи до сега е 5 и 8 на тези двата регистъра. Цъкам 2 пъти и става 13 на R1, т.е. резултата се е записал в R1. Да, то даже следващия въпрос така. Създайте инструкция, която въвежда горния резултат най-горе в хардуерния push търсим. Спрямо му приложение 1. Push е в тапчето инструкции за трансфер на данни, като пак имаме с хаштаг или с регистри. И аз направо с регистър ще прехвърлим данните. Добре, най-горният резултат. Instruction add new за Data Transfer тапчето. Push и резултатът къде ни се намираше в R1. Значи регистър R1. И така, да пуснем регистър R1 най-горе в Add Instruction. В момента, в който я цъкна, тук ни се намира стекът, така че утвърдително резултатът се добави. Само малко екстендвам. На нулева позиция в стекът в момента имаме стойността 13, което беше резултатът на предишното действие. Направихме, продължаваме на 10-та стъпка. Push отново да направим този път на -2. Числото на -2. Instruction add new. Push. И този път обаче ще бъде стойност -2. Да, този път с хаштаг. Няма хаштаг в инструкциите. Тест. Чакам го. Ето Да. тук. Нали, ето тук, що има хаштаг, значи е число. Както и в приложение 1 най-долу. Където има хаштаг е число, когато е с R си е регистър. И повече видове не съм виждал или R или хаштаг. Така, -2. Да го пуснем. Instruction add new. Push. -2, даже го е запълнил преди малко. New instruction. Цъкам 2 пъти и се добавя този път на позиция 1. И се така. Вижте какво се случва в програмния стек. Се е добавил вече на адрес 10. Какво се случва с регистъра Stake Pointer? Това го пропуснахме преди малко, ако видим. Да, аз даже ще ресетна. Вие няма нужда да нищо, само за момента погледнете. Сега я пускам по стъпки програмката и гледаме ето тук какво ще се случва с Stake Pointer. На първата позиция, т.е. почвам от нулата в момента. При първата инструкция Stake Pointer е толкова, като цъкна си остава толкова, остава и сега видим като цъкна push след момент. Хоп. Тоест след първото push стана от 96 на 98, след второто push стана на 100 и то повече пъти нямам. Но да кажем, ако нали, 2 пъти до сега съм вкарала стойности в стека и 2 пъти се вдигна броячът и що последно, ако отново цъкна, става 102 и така. Аз обаче ще си ресетна пак да се върна до където бяхме стигнали. Но сме еднакви. Даже
изпълнени, така че май при всички в момента трябва да е и на 100 стек поинта. И Да. да не е, то не се запазва чак и тези стойности. Накрая в резултат. Така, стек поинтера сме го видим. Създайте инструкция, която камперва сега стойности. И пак така ще си минем през приложение 2 набързо. Едно набързо. Инструкции за сравнение. Ето я. Може да сравнява число с регистър. Регистър с регистър. С хаштаг и без хаштаг. Като ако са равни, ще се установява този флаг. Ако е по-малко, никой от флаговете няма да се установява и ако е по-голямо, на том. Така че instruction add new. Comparison и compare. Стойностите на тези двата регистъра е 00 и 01. Всеки ли стигна до тук? Да. Поне аз да. Добре, после ще повтаряме, ако някой изостане накрая. New instruction. Compare. Чакаме и да видим какво ще се случи в тези тапчета. Overflow, Zero Status и Negative Status. Никой не се показа. Защо? Защото сравнявахме стойността на регистър 0 е 5 с 13 и 5. Числото 5 е по-малко числото 13, така че на теория флаг не трябва да се вдига и така. Добре, следващо. Каква е стойността на SR на Status Register 0, понеже никой от флаговете не се вдигна. По-късно ще видим как ще се променя, което едното е по-голямо или по-малкото, но то си е изписано след малко. Това е стойността в тези трите флага. Тук е нищо все още, понеже беше по-малко. Следващ вид инструкция да създадем. Безусловен преход. Безусловен преход му се казва jump, където си има само стойност. Този път е нито с хаштаг, нито с ръка, както казах по-рано. Ами си е директно число към адрес някой. Jump към адрес, кой сега да видим обаче. Ще пробвам само за момент. Дали е 100 или е 00. Добре, ако беше 100, какво ще да стане? Значи, написах го 00 като логически адрес ето тук, с мисълта, че би трябва да скочи към първата инструкция. Видя само за момент дали ако сме на 006, ще ме скочи към втория адрес само от любопитство. Да, добре. Ако беше 100 като физическия, нали, с дясно копче не мога да едитна, как в принцип по други програми, харесвам си коя инструкция. Edit. Да. Не го правете, да я само пробвам някакви неща в момента. Ако беше 0-100, исках да пробвам с физическия на първата инструкция, ще ми каже, че не съществува подобно нещо. Добре. Връщам го както ще да бъде с 0000, 4 пъти. Edit instruction. Значи при вас така, jump към
3 пъти 0 и се сменя програм каунтъра към първо ядро. Чудесно. Допреди малко това нещо тук, този специален регистър, който се казва PEC, програм каунтър, сочи се 29 като логически адрес на най-последната инструкция. Веднъж като изпълних нея с 2 кликания, се смени на 00 като този. Така, значи вие сте си цъкнали на последния ред и стрелката ви се уместила към първата инструкция. 16-та стъпка я направихме тъкмо и я изпълнихме с 2 кликания. Каква е стойността на PC? Програм каунтъра е 0, сочиш към логически адрес на първата инструкция. Да, на този въпрос не е ли това следващата инструкция за изпълнение? Да, с там. Погледнете за стойностите записани в колоните Physical адрес и Logical адрес, какво означават те. Логическият адрес е този на тази програма, т.е. първата инструкция почва от 0 да брои и така нататък. Докато физическия почва от 100, понеже ние по-рано тук написахме 100. Ако беше нещо така. И аз затова по-рано тук се опитах, ако напиша 0-100, дали няма случайно да ме върне, няма. Той си разбира от инструкциите в дадената програма, то почват от толкова. Каква е разликата в логическия адрес между първата и втората инструкция? 6. Нали, между всичките са така. Да. И сега следваща инструкция поп. Отиваме си в приложение 2 и търсим поп. Опа. Добре, няма по-лесно. Извлича данните, които се намират най-отгоре в стека. Това си го знаят предишни предмети. Поп и в кой регистър искаме да ги запишем. Докато ако стекът е празен, ще се покаже грешка препълване на стека overflow. New instruction. Айде new. Pop. И да я запишем в регистър 02. New instruction. И да изпълним. Значи очакваме, че ще вземе най-горната стойност в стека, минус 2, и ще я сложи в регистър 2. Да ще видим като цъкна 2 пъти. Хоп. Премести стойността тук. Махна минус 2 от стека. Каква е стойността на регистъра СП? Стек поинтера до преди малко беше 8100. завършваше на 100. Точно така. И се смъкна с позиция. Създайте инструкция, която излича поп най-отгоре и този път да я сложим в 03. Тоест, ето това 13 да отиде в регистър 03. Instruction add new. Поп искаме да в регистър 0. New instruction. Цъкам 2 пъти. И се преместим. Стек поинтера пък падна от 98 на 96.
Чакаме го. Сега ни кара отново да цъкнем последната инструкция, видим дали ще получим Stack Overflow. И да, не може, понеже стекът е празен вече. Stack Underflow. Да. Искаме да извадим нещо от стека, обаче като не съществува, ни дава грешка. Да. Следващо. Compare на тези двата регистъра. Правихме ли го до сега? Не. Да. Само. Add new. Тапчето Comparison. Compare. Регистър 0405. New instruction. И сега само ги погледна предварително. 04 ми е с 0 и 05 ми е с 0. Така че във файлчето на теория, когато двете стойности при compare, двете стойности са равни, трябва да ми се установи Z файл. Флагът. Трябва да видим дали така ще стане. Сравнявайки регистър 4 и регистър. Цъкам два пъти, гледаме тук дали ще се покаже нещо. Хоп. Вече има човка. Zero. Следващата стъпка е въведете ръчно еднакви стойности на 0405. Това малко... Добре, както и да е. Избираме си с мишката само, кликаме на регистър 04 и най-отдолу трябва да имате това поленце за въвеждане на стойности, където в момента пише 0. Да кажем, си слагате някакво число и ще пробвам с две шестици, но което число си харесате, важното е накрая в регистъра да имате еднаква стойност. И цъкате Change. Цъкна, директно да ми се смени числото от 0 на това, което съм си харесала. Също правя и с регистър 5. И Change и се променя. Може и друго, накрая не би трябвало да се запаметат тези промени. И още веднъж да изпълня последната инструкция, сравняваща тези двата регистъра. Разлика няма, понеже те отново са си равни, затова Zero фляга си остава същи. Тази стъпка общо взето е само да ви покаже, че отдолу може да сменяте стойности. Кой флаг е установен? Зато, Z. понеже са равни. Следваща стъпка. Да сложим по-голяма... В регистър 5 сложим стойност по-голяма от регистър 4. Ще бъде 7 този път. Change. И да я изпълним. Докато теорията ни казва, че кампервайки, тук бихме били, нали, четвърката, щом ни е 6, по-малко от 7, да. Тогава никой от флаговете не трябва да се установи. Пробваме. Цъкам пак на тази последната инструкция и да видим тук. Каква промяна ще има. Никой не е установен, понеже е по-малко. Първата е по-малка стойност от втората. Сега пък обратното. В регистър 4 да е по-голяма стойността. На регистър 4 съм слагам 8, понеже по-голям 7. Теорията казва, бихме били в този случай, мисля, 8 по-голям от 7, да. Трябва на флага да ни се установи. На стои за негатив. Установи се.
И то всъщност сега отиваме към ще бъде последна стъпка от упражнението. И бихме били готови. Както и да е. Създайте инструкция, която прави безусловен преход към първата, в случай, че стойностите са еднакви. Отиваме в теорията. Качваме. Значи хем е jump, хем не е jump. Сега само да си харесаме коя от ето тези инструкции искаме. Някой ще ми помогне ли само? Ако са еднакви, т.е. JAQ, както чета. Преход към адрес, ако са равни от последно сравнение. Точно. Добре. Това число, кое да го направя? Към първата инструкция. Трябва да е 039. Това ми е последната инструкция 039. Аз искам към първата. Да, на къде да отидем? Да. 0 май. 000, да. Хайде да го видим дали ще стане. Add new. Jump if equal към 000. New instruction. Само да си помисля за момента, ако са еднакви, те тук еднакви ли са ми не са. Значи не би трябвало. Ама не, остана си. Цъкнах 2 пъти, не се премести стрелката към следващата инструкция, към първата инструкция, така че не сработи, докато понеже ето тук тази сравнява регистър 4 и регистър 5, където са различни. Ще ги направя еднакви. Само да видим, че наистина работи. Си ги камперна и я пускам последната инструкция и сега вече отивам към първата инструкция. Така че правилно работи. Така, това го направихме 38. Тествайте горната инструкция, като въведете ръж на някакви стойности на регистрите. Въведохме ги. Когато сте готови, първо изпълнете инструкцията за сравнение и едва тогава самата инструкция. Получили се? Да. Извинявай, на мен не ми се получи последната инструкция. Ето тук. Само за момент ми погледни екрана. Да, направих ги аз еднакви. Ако първо цъкнеш, ако до сега си добре, обаче да се върнеш на Compare на регистър 4 и регистър 5, 2 пъти му цъкаш и после 2 пъти на последната инструкция. Да, като цъкнах преди това Compare и след това JAQ стана. Добре. Да я сейфнем само. На тапчето програм най-долу. Сейф. И сейф отново. И вече би трябвало там, където сте си казали, която папка сте казали, че иска да се запазва, да се е запазило. Сега въпросът ми е кой не успя да минем отново нещата. Останалите, който е стигнал до тук, значи е готов да напуска напред. Чудесен час, благодаря ви, беше много хубаво, ще видим пак следващата седмица. За нищо. Чао. Довиждане. Довиждане. Чао.